Здравейте на всички! Тук съм ви подготвил един сигнал, който е на валутната двойка евро-долар. Графиката, както може да видим, е едночасова. Значи сигналът е отигран изцяло по тренд линии. Значи може да видим как има рикошет. Ето тук вече се изчертава един тренд канал. Имаме рикошет от горната линия. Аз лично съм отворил с продажба. Виждате стоп нивото ми. И сега в момента ще изчакаме няколко часа да видим как ще се развие този сигнал. Здравейте на всички! Значи това е продължението на видеото, което заснех с нощи. С примера търговия само с тренд линии. Значи ние отворихме позиция някъде тук, като стопът бяхме сложили 2-3 пипа над опашката, над тази свещ, която е рикоширала в тренд линията. Профита, който сме реализирали е 30 пипа. Бих казал, че тренд линиите може да ги използвате направо както си е на гола графика, без допълнителни индикатори или каквито идеи помагала, за да се изчисти сигнала. Значи това е едно от най-старите оръжия, което е за търговия и бих казал, че е едно от най-надежните. Благодарение на него вие може да си изчислите и таргет, и лимит, и точно къде да влезнете. Даже може да видим, че тук се получава една фигура от японските свещи, три бели двойника, само че за тях ще говорим по-натам. Както можете да видите, аз съм прибавил отдолу още една тренд линия по локалните минимуми. Тази горната е по локалните максимуми и двете линии изчертават един тренд канал. Докато тази цена рикошира в този тренд канал, вие може да се отигравате всеки един сигнал, който е и всяка една корекция, която прави цената. При нисходящ тренд, както е тук, може да си отиграваме дори и корекциите, които ги прави цената по-нагоре. Само че аз ви предлагам да играете само по тренда. Играта срещу тренда вече е за по-напреднали играчи и по-опитни. Така, надявам се да съм бил полезен с това видео. Ако имате някакви въпроси и някакви предложения, каквито идеи, което мога да направя, пишете ми в коментарите. Знаете къде да се свържете с мен. Успех на всички и успешна събота неделя!